Есения сезон на BTV започва с много настроение, нови предавания и едни от най-обичаните лица. Керана и Куку Бенд задават ритъма в новата музикална игра "Коя е тази песен?". Предаването започва с два премиерни епизода на 14 и 15 септември. Успешната млада изпълнителка Керана ще бъде водеща на новото предаване на BTV "Коя е тази песен?", а до нея ще застанат музикантите от Куку Бенд. Изключително много се радвам, че съм с Куку Бенд на една сцена. Всъщност, това е нещо, което съм си мечтала, когато съм била малка. Предаването е страхотно, сцената е страхотна и нямам търпение. Започваме на 14 и 15 септември от 22:30 по BTV. Това е една много забавна игра, в която обикновено участници, които са с най-невероятни професии, но меломани, участват и се надпреварват в това, кой по-бързо ще познае някоя песен. Изпълнено е с много музика, веселие, забава и в крайна сметка някои от участниците ще спечелят и парични награди. Началото на музикалния уикенд ще дадат премиерните епизоди на "Гласът на България" от 20 часа на 14 и 15 септември. Веднага след тях от 22:30 започва и новата музикална игра "Коя е тази песен?".